Добър ден, хора! Вие сте с Педалтов. Сега се чувате защо имам 6 дена. Е, сега ще ви кажа и ще ви отговоря на този въпрос. Нека да кажем, че си купих 500 джема. Тъй като ме знаете, че аз доста обичам да хача парички и такива неща, реших просто едно нещо. Сега да ви казвам. Купи си емотиконата на Пека. От толкова, от 2-3 години искам тази емотикона. Си казах най-нака да се окупя. Така, следващото. Купих си апгрейд на принц. Да. Чухте ме внимателно. Апгрейд на принцеса, което стоеше около 100 лева. И останалото беше за... Ей, той е чест. Лайтнинг честа. Ни разкри само едно нещо. Апгрейд на ето тая карта. Така че да знаете, искам, че си поете точно за това. Мисля, че този клип ще бъде супер малък. Затова искам да ви го кажа. Ако искам да ви го кажа, че днес ще снимам един клип. Да, куца ми куцало звуча, защото някакво повече да се снима. Всъщност ще изиграме един парти мод, за да ви покажа емотикон там. Доста добре. И апгрейд на тия принц. Така. Ето е Пеката. Аз съм си я сложил точно поради тая причина, заради... Ай, тя е много силна. Аз си мислих за слава. Ама се оказала е лето силна. Дай му пуснем една емотикона. Бум. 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 Къв дим спрей. Пеката уникална е просто. О, внимай, принц. Уф. А Меджикачера прави уникален димит. Бам, бам, бам. What the fuck? Просто. Това не е истина. То си прави единия димит, то си прави другия. Между другото, знаете ли, че Ломбърджака доста прилича на Барбариена? Според мен има прилича. Хитър, хитър си бе, хитър. Ама нали знаеш кой ще пусна? Бам. Когато имаме принцес и принцеса, пускаме. Е, тук е още една принцеса. Бам. Е, затова апгрейдът ме просто. Гледайте какъв димич плей е малко по-дълъг. По-дълга сел сила. Е, сега като пусна. Тук мини Пеката ще ви стане леони. Айде. Един лъбърт ще разрешим. Айде така. А, значи хитрат не се прави, а? Няма да победи, споко. Но... Айде, бум! Втора кула! Втора кула! Втора! Майко мило! Втора кула! Ех, то пуска най-гадното. Обаче, когато трябва първо да убиете Пеката, макар че да се движи бавно, прави як димич. Мини Пеката е бърза и прави дотисата по-добър. Димич, обаче, проблема е, че... При голямата Пека по-бавна и по-голям димит прави. И бам! Аз какво ви казах, аз съм просто не играм. Просто аз хора пред вас си играя парти. Така, това иска да покажа в този случай. Знаете, изпълнявам си квестовете за, разбира се, за този голям, супер голям Legendary King's Chest, който е хубаво да го спечеля. И това всъщност искам да ви показва, така че надявам се клипа просто да ви хареса. И ако е така, дайте ми лайк и на Peter Kingez, Peter Top Dance, забравяйте с камбаката, пишете в коментарите, ако ви хареса още клиповете, които ще правим до другата седмица, пишете. Така че това е целият клип и чао!